Първо най-напред и после след това. Сега какво правим сега? Фокуси. Двойно тук. Ама ли го дал тук? Няма ли Ей, там го служи. Не го се говорим. Няма място тук, сега бегам часом. Става номер. Това е се обеди. Това е за големия мъркоч. Това е за големия мъркоч. Трябва малко Това е по-малки, това е най-големи малко слава. повече да ги разтривам всеки. Супер. Много впечатляваш. Много. Пак трябва да дух. Момче, като духни по-бързо става. Ще духам, какво ще правя? Браво. Защо не трябваше да го тупаш? Само си паднало белезо. Бати на... Много впечатляваш. Антоне, поръчай такива работи. Аз по една глава чесам беле всяка вечер. Имам един Маркуч градински, дето е... Белязали за колко време? За колко време? Да е такава меко. Добре, според мен може няколко да се сложат наведнъж и ще се обелят. Защо да не може? 20 Дай метра го служи трите, бе. 20 метра Мисля, дълъг. Служи ги трите. 20 метра Сега дълъг е почва да модерен. правиш такова серийно производство. Ама кучката го прикава по средата. Като не го разтриеш Не го ползвам. Сега мъничко може и си го... Го продаваме. Ако върши работа, реши ми продаваме. някой. Универсална чесънобелачка в кавички Антон.